Ne zame na rok. Da snimam. Ko stane, valjamo samo vas. Pa ne, za mene. Yeah.
Ha ha ha!
小的坑里了。Кто сарай, скажи? Давай. Да. Айде, най-горе, ти ще ги видиш къде са. Ти ще дойдеш, Георги! А те па това са ти, бе. Те за не си затваряли. Ти затваряли, няма хлад. Идва, да. Са побърка. Няма ни тамортура, няма нищо, аз ти взяли да е това пак. А? Ти средниста. Не виж.
Дай я, Георгий. Буркан банк. Танко, върни се да се види. Ай, на гото стига на Иго. Когато заключа на мен. Реже, сама е лек. На себе цигара е. Върни се. О, си чекай, зума. А тя пак няма. Има, че. Знаеш, аз няма, няма, няма. Да, ма само за нощ му, а? Да, има, има нещо. Лампа няма, само за нощ му отгоре. Да. Ама то вечерта го бари като жена. А има ли коли, бая? Не съм много. 16-17 коли. Той е много. 120 мъки. Той нещо знаеш, че и черния ще прескочи. Без да иска. Топло ли вътре? Дели топло, като сваля каската, какво всичко видиш. Че, бе, за малко. А нещо е за малко, тук е дед беше скрън. Замази, брат, но. Колки са на на скулата са видели. Тие 120 мъки са 2 и 3. Ауди мотор. Да, да. Като излег права, тъй като мачка да се пак. Баня, да. Тя да един дикси. Тя да не е тримати. Я сам маху слева. Няма го пусни обаче лавата. Ага, няма го пусни. Няма го пусни. На правата къде живи? Къде да? Е, къде е правата? Стива, пусни ма сега, човек. То се приближава много, бе. На правата. Марката обаче върви. Върви, няма човека кола, иначе... Няма, ако ти не е дискова за... Колко, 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 колко,
Просто обърнете тук нагоре, Иво. Нагоре я снимай. Ама дай да минем ните, да ми пише. Е, хубаво, той стои ли? Герай, какво е човек? Виж човека минава, тук пък той влиза направо там в това. Герай, сега ти се чек път. Не, виж къде минава. Виж къде минава. Сега, виж откъде минава,
хората минават по асфалта, той виж къде минава. Виж къде отваря за лъжи, виж? Ски го прави. Няма, той не може да се спирате, не може да влее в оборотче. Скидиш кодовка до врага. Той е на втора. Пуска се, нали? Куп те струби. Ама детски ли оборот не е да ги дели прямо с чай? Това нещо да е. Защото, нали? Да, този спорт. Е, там врята. Само бегачки. Дайди от тук. О, празнар ти стоп. Кой ти снимай, дайди? Еми, кой, нали трябва да се напълни касетата? Да, да, кой да снима? Аз от това ми е до стран. Жак си ти повече. Да се виждате къде сме? Повече. Това са мои пожарни. О, там взял трък. Умпър. Тя няма душа. А то много силно е. А то спасат много силно е. Да. То спасат много силно е. Вчера го видях мунгала, много силно е. Остава друга мачерата на това. Чекем ме. Бетерен. Курбан резик, вер цели. Виж, ги няма. Курбаните. Курбаните ги няма, цел как е ня. Пак на мен се подпираш, бе. Виждаме някой табуретка. Се изпърня на края. Се изпърня на края. О, това да бъде. Значи, обаче, това ще се съзнаде, че е табурет. Намара да не мога. Може да имам след. Това не спря. Ивайло, документирай, че сме в Ловеч, бе, пиленце. Защото ще кажат, къде сте били ви? Бой са, няма. Къде са пъстни, че са, ще им няма, темат. Come on, man.
казвай, да. Влада, да, какво твой разговор. Сначала просто в полет, но аз не е на тайни. Какие-то по-люди. Сначала просто в своя рация. Ммм, замерза на спорт. Ракинг. Тя самарта ги забави с тъмно. Ще ме го фана на къси за лъя. Защо отворим вратата ли? По-скоро ще ми отворят на първа позиция и никой няма го ще говори. Тази лента вижда по тъпо. Come on.
горе, коня, турба. Ти за греко. Укикинала се. Ма не са да гледам ворта как бута бе. Слушай, брат, седи. Дай му газ, бе, дай му. А не помогете, бутите. Те сега гледат сир. Дай му. А не бутете. Фана, мама е да има. Турбината как се чува? Браво, браво. Че изтърте? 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 Ако искам да махна капачката, а? Само открът пъска. А, сега ще тръгнем зад си. Снимах малко капачката, брат. Не ме? Искам някакво влагне, знаеш? Посвърта е той и той свърна. Те е бъде по преговорна. Ко? Сувър, да! Не дига ръка, бе. Никой не ти дига ръка, бе. Кара! Ей! Карай с колата, бе. Не дига ръка. Станко Фолцваген. Те че сега ще направи смежа. Де го бъде? Де отиваме? Де? Стой тук. Умник! Романият са там, ей! Къде ги нареждат те, бе? Он е по време, е първи пък го нареждат на отца, бе! Сега спим да запука един тъж. Не, не може да става. Няма да по-добре гаци на работа. Ай, продали гумата ли? Де, че са много гумата. Селю! Мужка всичко е гипо на това. Сега ще дай бабки мозки за те. Сега гледайте на това. Ай, ти няма, ай. Гете! Ей, Моля, като се сплави.
просто задната самара като това е по-време. Това са джаска като ручка. Колко е вътре? Да, ще на плата ще го дръпне. На прата ще го дръпне. Самарък за чист мотор, това е. Тя и гласа я странен, тя може би.
тоа сте биле на моја. Тој се кавач. Тој се на паскули. Сашко трпи. Ја утрам. Те май не са гонят вече. Но не лай, сипа нищо. Излезе от пътя си. Аз си казах, че направи грешка, казах ли? Че маса. Нямам го! Нямам го! Нямам го!
Виж къде влезе този. Да, на какво мирише?